Изневярата е едно от най-тежките преживявания, които могат да се случат на всеки един от нас. Разбира се, зависи в коя позиция се намираш. В поп-фолка тази тема е широко застъпена. Често песните, посветени на изневярата, са инспирирани от личния живот на самите изпълнители. Ето и кои са най-популярните от тях. Започваме с певицата Алисия, чийто личен живот от доста време е широко коментиран. Може би няма човек в България, който да не знае, че бившият ти приятел Валери Божинов я заряза заради плеймейтката Николета Лозанова. Това преживяване несъмнено е дало отражение и върху творчеството на изпълнителката. Песента и твърде грубо според много хора е посветена именно на бившия й. Неверен мъж ли заслужава най-вярната жена, пее Алисия в тази песен. Друга нейна песен пък според светските клюкари е насочена към нейната съперничка Николета, след като Алисия пък тръгна с нейното бившо гадже. Взех ти го, но за ден той не е мъж за мен. Емануела е една от най-изкусителните фолк певици. Нейният фатален имидж със сигурност може да накара всеки мъж да му се прииска да изневери с нея. Самата тя не е признавала да е слагала рога на своето гадже, все пак и тя има песни като «Големите рога», «Аплодисменти за лъжеца» и «На повикване», в които образът на певицата е на жена, на която са изневерили. Нейната колежка Лиана обаче има повече песни, в които се пее за това, че мъжете обичат да изневеряват с нея, което се оказва истина в реалността. Нямат край клюките за нея и мъжете, с които е била. Разбира се, най-известният факт от любовния живот е, че футболистът Благой Георгиев заряза бременната си приятелка заради нея. По този повод Илияна направи песента «Лошите момичета», в която се опитва да отвърне на нападките. «Лошите момичета, хубаво се любим, лошите момичета, всичко мъжко будим, че мръсници сме били, казват вашите жени». Творчеството на Лиана има и други песни за изневярата, като «Запознай я с мен» и «Да я науча». Певицата Галена пък засегна същата тема, но с малко по-поучително послание. Песента «Утешителна награда» тя пее «Не тръгвайте с женени, самотата с вас ще си лекуват. Обичат ви, желаят ви, ала празниците не с вас празнуват». Цветелина Янева също не пропуска темата за изневярата. Тя обаче не би останала длъжна, ако някой реши да изневери, ако смее. За което пее в един от най-големите си хитове – «Мога пак». Само ако знаеше, че ти изневерих, ще блъскаш, ще млъкнеш от ужас. Само ако знаеше какво му причиних, ще блъскаш, ще чупиш. Момичето, което не умееш да обичаш, ти го върна накрая. И така, с това не се изчерпва безкрайния списък от фолк песните, посветени на изневярата. Все пак това е жанрът на любовта.